стаята свики с гръм. При нея скука няма ни наяве, ни на сън. Телевизорът гърми, садът се кара с мелек. Турски сериали гледа, плаче си човек. Но веднага сменя канала без хиджа и пука. Филм на ужасите пуска да има сполука. Кръвът да се лее, дух да изкача. Мариана се смее, Гошо на дивана плаче. Опа, Мариано, жива истина си ти. Ракиката си сипи, нека ти върви. Винаги си весела, на макси всеки ден. Който те познава, остава зашеметен. Дай, завърти, чупки в кръста направи. Мариана черпи, никой да не спи. На масата има планина от храна. Мариана да си хапне, първа е тя. Кюфтета, кебабчета, питка с мед. Попича да яде, всичко кара на рере. А Гошо горкият пак е виновен за нещо. Мариана го ядосва, става му горещо. Вика му, крещи му, вдига врява до небето. Но без нейния характер ще е пусто на сърцето. Анастасия! Къде си, младете? Майчина любов покорна, вика силно тя. Анастасия знае, мама една. След 5 минути пак се смее, вдига пак чашата. На здраве крещи и разблюлява махалата. Опа, Мариано, жива истина си ти. Ракиката си сипи, нека ти върви. Винаги си весела, на макси всеки ден. Който те познава, остава зашеметен. Дай, завърти, чупки в кръста направи. Мариана черпи, никой да не спи. Хапни си, пини си, Гошо пак ядосай. На Анастасия извикай, купона пренеси го. Тя е Мариана, огън и жена, само една е на света. Опа! Издяж го! Изпи го! Извикай.